Цялото това поучение е базирано на точно това, че ние сме съградени върху основата на апостолите и пророците. Като Христос е крайъгълен камък. Така че аз предния път направих точно това със Стария Завет, да знаем дали поне имаме това, което са казали пророците. Сега ще видим дали имаме това, което са казали апостолите. Трите текста са византийски текстове, западни текстове и александрийски текстове. Това са трите типа текст, на които се основават нашите преводи на Библията. Ще ги разгледаме по-отделно. От всеки този текст, по-точно от западния текст и александрийския текст, те са основно до 4-5 век след Христа. Започвайки от 2 до 4-5 век след Христа. Нямаме оригиналните текстове от 1 век. Това трябва да се знае. Затова ние правим текстова критика. Имаме хиляди текстове и ние се опитваме да разберем какво е казал оригинала. И за да направим това, правим текстова критика. Имаме около 5700 ръкописи на гръцки текст, почвайки от 2 век до печатната преса, което е 1400 години долу-горе. До тогава се смятат тези 5700 гръцки ръкописи. На тях се основават нашите преводи. И всъщност от тези 5700, 90% са византийски текстове. В Константинопол е било, да кажем, центъра на християнство в продължение на 1000 години. Долу-горе. И заради това ние трябва да направим текстова критика, да разберем какво казва оригинала. Това са византийските текстове. Имат смесени четения, често комбинират различни четения от други традиции в едно, вместо да изберат едно пред друго. Защото западният текст, александрийският текст имат различно четиво и византийският текст, тъй като е по-късен, вижда, че има различия и се опитва да ги комбинира. Хармонизация, паралелните пасажи в Евангелията често се хармонизират, за да се четат подобно един на друг, особено в синоптичните Евангелия. Синоптичните Евангелия са трите Евангелия, освен Йоан, Матей, Марк, Лука. Това са синоптични Евангелия. Разширяване на Христовата божественост. Добавя думи или фрази, за да подчертаят божествеността, като например добавяне на Христос или Господ към собствено име. Литургични допълнения, формули предназначени за използване при публично четене, като например в края на молитвата Отче наш, са стандартни в византийските текстове. Текстова плавност. Византийските текстове обикновено се характеризират с желание за по-добър граматичен поток, като и се избягват трудните или резки четива, често срещани в по-ранни, по-разнородни ръкописи. В александрийските текстове просто има, да кажем, лоша граматика. Не е била толкова изпипана. И византийските текстове, тъй като там отиват най-големите, така да кажем, изкусени книжници, те преправят текста, добавят думички, граматиката оправят и така нататък. Това е разликата за византийските текстове, които са, пак да кажа, по-късни от 4 век нататък. Този текст е Александрийски кодекс, въпреки че Александрийски кодекс това е византийски текст. Само в Евангелията обаче. Намира се в Британската библиотека в Лондон, съдържа първо и второ послание на Климент Римски в края на Новия Завет след Откровение. Искам да добавя, че когато виждаме в кодекси някои допълнителни книги, това не ги прави канон. Това е просто една библиотека. Трябва да се знае. Това, че в края на един кодекс има други книги, които не са в нашия канон днес, са просто нещо като библиотека. Не са го считали за канон. Просто е полезно четиво. Първо и второ Климент. Аз съм ги превеждал от английски на български. Мисля, че са доста интересни. Могат да се прочетат. Те са ортодоксални писания.
но не са канон. Това, че са верни, не са канон. Пак да го кажем. Този текст не съдържа жената хваната в блудство. По-късно ще говорим за този пасаж и неговия проблем. Това е Минускюл, Евангелие Успенски. Намира се в Националната библиотека в Санкт-Петербург. И това е нещо като джобен формат Евангелие. Минускюл, това е 835 година. Много рядко има дати върху ръкописите, затова се използва палеография, за да се установи кога е написан един текст. Палеографията просто е науката да разпознаваш писанията, в кой век, как се е писал и граматиката, която са използвали. Има ли акценти, няма ли, има ли големи букви, няма ли. И странното е, че при гръцкия минускюл, в случая начина на писане, което е с малки букви, просто изниква от никъде. Допреди това го е нямало. И повечето от нашите гръцки текстове от 9 век нататък стават с малки букви. Допреди това са писали само с големи букви и много малко разстояние покрай тях, ако ли не изобщо няма. И затова някой път трудно се разбира какво са имали предвид авторите. Това е Света София, където е било център на християнството доста дълго време. И от императора Юстиниан поръчан да се построи 6 век и в продължение на 1000 години е било най-голямата катедрала в света. И след като пада Константинопол 15 век, вече, да кажем така, става един бум на ръкописи в Европа. Изнасят всичките ръкописи, бягат от Османската империя и оттам нататък, ще разгледаме след малко, Еразъм прави един текст от няколко ръкописа. Интересното е, че се отваря и дори и школа за гръцки точно около 4-5 години след това, след като изнасят тия всички ръкописи в Европа. Ето как изглежда. И отвътре е нещо огромно. И сега действа като, ако не се лъжа, като джамия. Александрийски текстове. Те са кратки, избити. Обикновено са по-кратки и от западните или византийските си аналози, с по-малко допълнения или перифрази. Ще видим след малко как се допълват текстовете от византийските текстове. Виждате едно трудно четиво в александрийския текст, византийския текст го поправя или му добавя думи, същото е с западните текстове, които са в Рим. По-трудно четене те често запазват трудни или неудобни фрази, които по-късните писари са се опитали да изгладят. Минимално полиране, интерполация. Тези текстове показват малко признаци на граматическо, стилистическо или богословско полиране, характерно за византийски текст. Ранна дата, точност, считат се за най-ранните и най-надежни, представляващи неутрална или оригинална текстова традиция, често приоритизирана в съвременните преводи. След малко ще го разгледаме по-подробно това. Пропускане на по-късни допълнения. Те често пропускат по-късни добавени текстове, открити в други традиции, като например края на Марк, както ви показах преди малко. Историята за прелюбодейката и Йоановата запетая ще я разгледаме също след малко. Точно тези три пасажа. Това са най-ранните Павлови послания, които имаме. Също и Лука, ще го покажа след малко. Това е Пи 46, име на документа. Пи просто е за папирус 46. Това е просто подред изучавано или открито, затова имат номера 46, 105, 175 и така нататък. Това е просто подред как са ги изследвали и са ги открили. Това е римляни, първо, второ Коринтияни, Ефесяни, Галатяни, Филипяни, Колосяни, първосолници и евреи. Някои са смятали, че Павел е автора на Евреи и са го сложили заедно с посланията на Павел. Ето как изглежда това. Значи папирус, пак да обясня, предния път го обясних, това е просто една тръстика, която расте основно покрай река Нил.
режете на лентички, накисват ги, слагат ги перпендикулярно, натъпват ги и накрая ги изсушават и става такъв лист и на него пишат. Долу-горе, ако се използва редовно, всеки ден за четене, може да издържи около 50 години в Европа. В такъв влажен климат може да издържи само толкова, за жалост. И заради това тези папируси са открити основно в Египет, където е сух климат. Този папирус е датиран между 175 и 225 година. Много рядко се използва карбон 14, за да се датират тези текстове, защото са важни текстове. И за да датираш с карбон 14, трябва да унищожиш част от текста, а те са много ценни, за да правиш това нещо. Заради това се използва палеография за датиране на текстове. Ето това е Лука. Това е най-стария фрагмент, който имаме от Евангелието на Йоан, датирано около 100-150 година след Христа. Това няма и половин век, откакто Евангелието на Йоан е написано, като смятат, че е написано края на първи век, а това е копие от началото на втори век. Така че може да се каже, че това е може би директно копие от оригиналното Евангелие на Йоан. Това е спекулация, но защо да не стигнем до там? Отново намерено в Египет и сега е в Манчестър. Така, това е най-старият, може да се каже, пълен кодекс, Ватикански кодекс, Александрийски текст. Липсва част от Битие, Псалми и краят на Новия Завет. Отново, Марк завършва с стих 8 от 16 глава, липсва 12 стиха, от 9 стих до 20 стих. И Йоан 7:53, 8:11, жената хваната в блудство, отново няма. В най-ранните текстове тези пасажи, края на Марк и жената хваната в блудство, няма да ги видите. Ще ги разгледаме подробно след малко. Интересното тук е, че някой се опитва да променя дума, доста забавно, и му казва: глупак и мошенник, остави старото четиво и не го променяй. Ако не се лъжа, това беше в Евреи. Само да погледна. В Евреи, който и пише там: бидейки сияние на неговата слава и отпечатък на неговото същество и държейки, оригинал е откривайки, и някой написал държейки всичко чрез словото на своята мощ. А пък оригинал е бил откривайки всичко чрез словото на своята мощ. И този, който е чел това, го е забелязал и оставил коментар, стига се променя от текста. Така че са били сериозни в своето отношение на преписване на текст или променяне на текст. Не е било просто така, защото искат да си променят текста, било е с цел. Когато кажем, че Библията е била корумпирана или променена, той е в добрия смисъл. Не е просто... Може да питаме какъв е текст? Гръцки. Всички са гръцки текстове. Това е Синайски кодекс. Тук има голяма драма за този кодекс. По същия начин е написан... Да, ще го обясня значи, този кодекс, както виждате, има 3 колони. Този кодекс има 4 колони. Това са единствените кодекси, които имат 3 и 4 колони. Всички останали или са цял текст, или са 2 колони. Това са единствените два, които имат 4 или 3 колони. Вероятността това да е било така е защото император Константин поръчал на Евсевей да направи 50 копия на Библиите. И там казва да ги направи по 3 и по 4. Има всякакви идеи какво е имал предвид. Но факта, че тези кодекси са датирани от 325 до 360 година, можем да кажем, че това са кодекси още от времето на Константин. Не е сигурно, но е възможно. Има апокрифи. Посланието на Варнава, пастирът на Херма. И отново Марк завършва с стих 8. Липсва 12 стиха. Жената хваната в блудство отново няма.
Римските текстове, по-точно западни, перифразират нещата и разширяват много текста. Известни с добавянето на фрази, засняването на детайли, разширяването на разказите в Евангелията и деянията на апостолите, за да направят текста по-жив или правилно разбран. Ще разгледаме няколко примера след малко. Уникални пропуски, парадоксално, защото те не пропускат по принцип, даже си добавят много текст. На някои места, особено в края на Лука, западните текстове пропускат думи, открити в други традиции, понякога предполагайки, че може да са по-ранни. Така че в случая, ако знаем, че западните текстове по принцип си добавят, а изглежда, че на места е отнето, предполагаме, че западните текстове в много отношения, в много пасажи имат по-старото четиво. Така че понякога наблягаме на западните текстове, за да ни каже какъв е бил оригинала, въпреки че александрийските текстове и западните са всичките от 2-3 век. Някой път гледаме към западните текстове. И разлики в деяния на апостолите с 8-10% по-дълъг от александрийските си аналози, добавяйки специфични разказвателни детайли. Това е малко като с Естир, както ви казах предния път. Там има доста добавен текст, около 107 стиха в Септуагинта, отколкото в нашия текст. И така по същия начин допълват тук няколко пасажи за пояснение на текста. Ето, това са липсващите текстове пасажи от западните текстове. Празният гроб. Целият стих, описващ как Петър тича към гробницата, е пропуснат в кодекс Безай, който ще видим след малко, и няколко старолатински ръкописа. Този пасаж го няма. Лука 24:36, мир вам, фразата им каза мир вам липсва в западни свидетелства като Д, А, Б, Д, Е. И това са текстове, кодекси или папироси, но това не са папири, това са кодекси. Това са кодекси, от които липсва мир вам. Показва на ръцете си, стихът и като каза това им показа ръцете си, нозете си, липсва в същата западна традиция. И се възнесе на небето, много западни свидетелства пропускат тази фраза, която се отнася до възнесението в последното изречение на Евангелието. И поклониха му се, западният текст пропуска описанието на учениците, покланящи се на Исус, преминавайки директно към завръщането им в Йерусалим. Така, въпреки че тези неща са пропуснати, ние ги слагаме в нашите текстове. Защото обичаме да имаме по-пълния текст. И основно се осланяме на византийските текстове за нашите преводи, въпреки че в много места се осланяме на александрийските или западните текстове. Ще видим след малко. Да, това е Матей, най-стария ръкопис на Матей, който имаме, датиран между 100 и 200 години след Христа. Доста е малък, както виждате, 5 см едва, 6. Намира се в Оксфордската библиотека, намерен в Египет. Почти, както ви казах, всички папири са намерени в Египет. Още един западен текст. Това е Сирийският Синайски кодекс, между 4 и 5 век, съдържание 4-та Евангелия. Някои кодекси са разпокъсани, така да кажем, някои листи са в Едиси къде, както виждаме тук, някои са в Лондон, в Синай, Лаупцинг, Санкт-Петербург. Намерен в Египет, Синай, манастира Света Екатерина, не съдържа жената хваната в блудство и последните 12 стиха според Марк. Отново. Това е много интересен и красив кодекс. Сребърният кодекс готски език, между 5 и 6 век, съдържание 4-та Евангелия, локация Швеция, Упсала, не съдържа жената хваната в блудство. Този път Марк, краят е там. Но все пак това е 5-6 век, все пак. Тогава вече почват да се добавят тези пасажи и да ги има в повечето кодекси. Ето как изглежда. Това е пергамент. Все пак не го уточних в предното видео, го уточнявам. Какво е пергамент? Това е овча кожа основно, от която просто удират кожата, накисват в всякакви ферментирали растения, понякога в урина, за да махнат козината и шкурят, стържат, докато не стане на лист, разтягат, разпъват и става на лист. И това е пергамент, защото основно в Пергам
се е правил пергаменти, листи от овчи кожи и заради това носи името пергамент, защото 2 века преди Христа са правили точно това, основно там листи от овчи кожи. Друг текст, Кодекс Верселенисис, най-старият текст на латински. Това е Ветус Латина, това не е Вулгата. Вулгата е ревизия на латинския текст, който Ероним е направил, защото са имали, както всеки език, се развива и вече не се разбира толкова и Ероним прави Вулгата, усъвременен латински. А това е Ветус Латина, стар латински, около 350 години след Христа, съдържа 4 Евангелия и не съдържа жената хваната в блудство и последните 12 стиха от Марк. Отново. Ето как изглежда този текст. Кодекс Амиантинус, латински. Това е най-старото пълно съдържание на цялото писание на латински Вулгата този път. 35 кг тежи. Последните 12 стиха от Евангелието според Марк отново ги няма. Обаче жената хваната в блудство е там. Това е кодекс Безай. Гръцки и латински. От едната страна гръцки, от едната латински. 5 век, 4 Евангелия и не съдържа последните 5 стиха от Евангелието според Марк. Много хора казват, че това е странен кодекс, но интересен. Има този пасаж. Човече, ако знаеш какво правиш, казва Исус, блажен си, но ако не знаеш, проклет си, си нарушител на закона. Това контекста е, че хваща човек да работи в събота и му казва точно това в Лука 6:4. Предполагам, никой не е срещал този стих от нас. Нормално е. За вариациите. Така, има поне около половин милион вариации между ръкописите, като по-малко от 1% са значителни промени. И не засягат нито една от доктрините, догмите на християнското учение. Това е важно да се знае, защото хората като чуят половин милион вариации, промени, това е лудост. Не точно. Повечето от вариациите са незначими. Гръцкият език преди е бил доста плаващ, така да го кажем. Разновиден. Според къде си в Римската империя са писали по един начин, словореда може да се променя. Точно гледах и този човек, който превежда Библии. Името му е Даниел Уолъс. Ако някой иска да си го запише, уникален е. И той е направил точно това. Той е учител по гръцки също, превежда Библии в Америка. И е написал Йоан обича Мария около 300 и няколко начина. Може да го кажеш на гръцки с разместени думи. 300 и няколко начина може да кажеш Йоан обича Мария. Нямала установена граматика тогава. Писмеността е, както казвам, е била плаваща. Можел да правиш малко каквото си искаш. Също и членуването е било така плаващо и там се намират най-много разлики. Като чуеш половин милион промени или вариации, повечето от вариациите са точно това, членуването. Има голяма разлика в това умишлена вариация, както тия пасажи, които казахме, и неволна, или пък граматическа. Ето неволни грешки. Няма да ги помним тези, много ясно, хапография, писар пропуска дума или фраза. Често, когато една дума се появява 2 пъти в непосредствена близост. Дитография, писар случайно пише буква, дума или фраза 2 пъти. Паралипсис. Погледът пропуска ред, причинявайки пропуск, често поради подобни окончания или подобни начала. Неправилно четене, правопис, грешки при четене на същите или фонетично подобни букви. Това са често срещаните неволни грешки, от които са причинени, може би, 95% от вариациите, които срещаме в ръкописите. Ето един пример. Първо Солунци 2.7, но сме се държали нежно с вас, като майка кърмачка, която се грижи за децата си. И византийски текст
От 14 век пише, но ние бяхме като коне с вас. Това е типичен пример на просто правопис и грешка на изписване на определена дума. Умишлени промени, хармонизация. Писар променя текст, характерно за византийски текстове, за да съответства на паралелен, по-познат пасаж. Например, в синоптичните Евангелия. Изглаждане, изясняване, изпипване на граматиката или изясняване на трудни фрази. Разширяване, пояснение. Добавяне на думи от благоговеене, като например промяна на Исус на Господ Исус. Богословска промяна, модифициране на текст да съответства на специфично доктринално вярване. Това пак с византийските текстове, това е молитвата на Матей, а в Матей, Отче наш, накрая добавеният текст, Твоята да бъде славата, царството. Да, също и промяната в това, че Исус, Господ, Бог, тези думи са написани, как беше? Анума сакра се нарича, но какво беше това? Как го пишат с една или с две букви? Аде? Абревиатура? Абревиатура? Айде, учителите, помагайте тук. Така. Матей 1.16. Западен текст. Йосиф, за когото беше сгодена Дева Мария, Дева, виждаме тук, роди Исус, наречен Христос. За когото беше сгодена. Тук пояснява западния текст. В нашите текстове, ако сега се отворите Библията, ще видите Йосиф, мъжът на Мария, от която се роди Исус, който се нарича Христос. Тук няма Дева и няма сгодена, а направо мъжът. Така че просто западният текст пояснява, да не си кажат, ама той вече бил омъжен, нали, вече може да са имали сношение и така нататък, но не. Западният текст пояснява, че са били сгодени, че е девицата Мария, а в нашия текст не е така. По-точно Александрийския текст. Това са типове промени, които ще видите редовно в този тип текстове. Отново и те ще кажат, ето има вариации. Естествено, че има вариации. И ще видим някои от тях. Лука 24:53. И бяха винаги в храма, хваляйки Бога. Западният текст казва. Александрийският текст, благославяйки Бога. Византийският текст взема от двата текста и казва, хваляйки и благославяйки Бога. Това е типично, да го кажем, за византийски текст, да смесва няколко текста в една фраза. Ако си отворите Библиите, ще видите хваляйки и благославяйки Бога. Матей 19:7. Защо ме питаш за доброто? Бог е добрият, казва западният текст. Александрийският текст, защо ме питаш за доброто? Един е добрият. Византийският текст, защо ме наричаш добър? Никой не е добър, освен един. Бог. Така. Защо ме наричаш добър? Византийският текст тук всъщност хармонизира другите евангелия от Лука и Марк и там се казва, защо ме наричаш добър? Но Александрийският текст и западният текст казват за доброто. Не съм сигурен дали в нашите текстове, мисля, че не беше така в нашия текст, който имаме сега преведен. Мисля, че беше, защо ме питаш за доброто? Мисля, че така беше в нашия текст на български. Марк 1.2, както е писано в пророците, западният текст, както е писано в пророк Исаия, Александрийския текст, и някои византийски текстове е писано в пророците. По-старото четиво е по-правилно, защото това не е от Исаия, а това е и от Исаия и Малахия. Ето, аз изпращам вестителя си пред лицето ти, който ще устрои пътя ти пред теб. Глас на един, който вика в пустинята, пригответе пътя на Господа, направете пътеките за Него. Тук не го изкара стиха, но в нашата Библия тези два стиха са точно след това, както казва пророк Исаия и както е писано в пророк Исаия. И следва тези два стиха. Обаче тези два стиха са от два различни пасажа. От две различни книги в Стария Завет. И това ще кажат, ето вариация. Пророците, Исаия, пророците. И ще го сложат в тези хиляди вариации. Йоан 1.18. Никой никога не е видял Бога. Единородният син, който е в лоното на Отца, той го изяви, западният текст. Александрийският текст е единородният Бог, който е в лоното на Отца, той го изяви.
Никой никога не е видял Бога единородният син, който е в лоното на Отца, той го изяви. Тук повечето смятат, ако четем ние, нашия текст на български, ще видим единородният син. Но повечето смятат, че единородният Бог е най-старото четиво. Въпреки че ние имаме единородният син. Но това не трябва да ни плаши, това е пояснение. Кой е този, който ни открива Отец? Сина. Обаче ако някой прочете единородният Бог, който е в лоното на Отца, той го изяви, ма чакай малко как Бог, и просто се поясняват нещата. Да кажем, че това е просто Божият син. Матей 6.8. Вашият Отец знае от какво се нуждаете, преди вие да си отворите устата. Западният текст. А в Александрийски и Византийски имаме искате. Това е малко като ние да кажем, преди вие да кажете гък. Така казва западният текст. Така трябва да се разбира този пасаж в западния текст, преди вие да си отворите устата. На български би било, ако някой иска все едно да го каже на български, ще бъде преди вие да кажете гък. Матей 20.28. Но вие търсете да се издигате от по-долното и от възвишаването си да се смирявате. Западният текст, както казахме, пояснява, разширява, но оригиналът е също както и човешкият син не дойде да му служат, а да служи и да даде живота си откуп за мнозина. Този пасаж в западния текст добавя, но вие търсете да се издигате от долното и от възвишаването си да се смирявате. Така че, когато те се опитват да добавят текст, винаги е в ортодоксалното, винаги е от това, което се вярва вече като истинно и да не противоречи на текста, въпреки че е добавено, няма го в оригинала, но се опитват да бъде в рамките на ортодоксалното. Този пасаж има няколко такива, ако не се лъжа. Западният текст, Исус се разгневи, простря ръка и се допря до него и му каза: искам, бъди очистен. Това е когато човека с лепър, как беше на български? Проказа. Идва при него и го пита: можеш ли да ме очистиш? Искаш ли да бъде очистен? Той каза: искам. И тук са го променили, Исус го съжали. Въпреки че Александрийският текст и западният текст са долу-горе еднакви, в 2 и 3 век сложени, западният текст казва разгневи. Аз вярвам, че те са запазили оригинала, но за да се разбере правилно, са го сменили на съжали. Защото Исус се разгневи, по-точно аз вярвам, че се е разгневил на просто какъв е света, как има болести и така нататък. И не вярвам, че е било да се разгневи, в кома занимава то сега, но най-вероятно е било заради света, заради болестите и се разгневил, че човека е болен и са го променили на съжали, за да имат правилно разбиране за Христос. Вероятно е било така за този пасаж. Лука 23.34. А Исус каза: Отче, прости им, защото не знаят какво вършат. В по-ранните текстове го няма този пасаж. Не знам защо е бил добавен. Познат на всички. Но в ранните папируси на Лука, както и кодекси, пергаменти, цитирани от ранни християни. Все пак е цитирано от ранни християни, това е добро. Понякога преводачите търсят какво са казали ранните християни за определени текстове, да видят дали ги има. И ще видим това за края на Лука след малко. 1 Тимотей 3.16, както е признато, велика е тайната на благочестието, която се яви в плът. Александрийският текст, този, който се яви в плът, византийският текст, Бог се яви в плът. Това, която и тези буквички, които съм сложил, те са на старогръцки. И както виждате, само една чертичка в О-то променя значението. И повечето смятат, че е било този, който се яви в плът. В Верен, ако не се лъжа, е Бог се яви в плът. Вашите преводи, повечето тук четат ревизиран на РИББД, Библейско дружество, те пишат този, който се яви в плът. Но византийските текстове пишат Бог се яви в плът. И отново византийските текстове поясняват кой е този, който се яви в плът. Словото, което бе Бог, се яви в плът.
византийските текстове поясняват. Западен. И така сега няма никакво осъждане за онези, които са в Христос Исус, които не ходят по плът. Александрийския пък няма нищо, които са в Христос Исус. А пък византийския пояснява, които ходят не по плът, но по дух. Аз проверих в моят текст, има само които са в Христос Исус, а пък на РИББД превода е които ходят не по плът, но по дух. Така че да не се чудите защо някои пасажи ги няма, точно заради това е. Заради разликата в текстовете и според кой ти е превел Библията, билото на Верен, РИББД, синодалното издание, те ще добавят или отнемат някои пасажи. Както предния път, ако не се лъжа, Румен също каза нещо такова, в Филипяни ли беше, Колосяни ли, като каза, че всичко е от него, чрез него и за него отсъства в неговия превод. И той каза, тук не знам, защо го няма това нещо и после му обясних, защото еди кои текстове нямат, другите текстове имат. И така и тук по същия начин. Да не се чудите защо нямате, които ходят не по плътта, по дух, а пък някои го имат. Марк 9.29, той им каза, този род с нищо не може да излезе освен с молитва. Най-ранните текстове, византийския текст и пост. Да. Това е първо Йоан 5.7. В синодалния превод на православната църква, дори и католическата, ако не се лъжа, го има този текст, защото трима са, които свидетелстват на небето, Отец, Словото и Святия Дух, и тия тримата са едно. Няма го в по-ранния текст това нещо. Ако не се лъжа, само от 8 век нататък или 9 век нататък почва да изниква този стих, така че някой го е вмъкнал. И между другото, този Еразъм Ротердамски, когато прави своя критичен текст и събира няколко текста, и той маха той е бил католик в 15 век. И е бил католик тогава и не е добавил този пасаж. И католиците веднага, ти си еретик, ти не вярваш в триединството. Просто казва, аз не съм го видял в нашите текстове това нещо, разполагал е с 7-8 текста долу-горе и си прави един основен текст и този пасаж го няма. И тръгват да го ругаят точно за това нещо. Католиците. Предния път ви говорих за този пасаж. Тогава се изпълни говореното чрез пророк Еремия, който казва: и взеха 30-те сребърника, цената на оценения, когато оцениха, израелевите синове ги дадоха за гранчаревата нива, както ми заповяда Господ. Това не е в пророк Еремия, това е в Захария. Тогава им казах, ако ви се вижда добро, дайте им заплатата ми, а ако не дейте. И те ми претеглиха заплатата ми, 30 сребърника, и Господ ми каза, хвърли ги на гранчаря, славната цена, с която бях оценен от тях. И аз взех 30-те сребърника и ги хвърлих в Господния дом на гранчаря. В по-ранните текстове пророк Еремия отсъства. Има един човек, който се опита да комбинира всичките евангелия в едно евангелие. Много бързо го отхвърлиха тази идея, още от 2 век. И там този пасаж, пророк Еремия, го няма. Пише само чрез пророка. Така че някой е добавил пророк Еремия, защото в 19 и 30 някоя глава, записал ли съм си тук? Не. Да. В Еремия говорят нещо там за гранчар, за съд, но няма нищо общо с това, което пише реално. И като че ли това е дословно от Захария 11, 12, 13. Не е от Еремия. Но ако прочетете сега вашият превод, ще видите от Еремия. Не е там. Стигнахме до жената, хваната в блудство. Тук Христос пише на земята. И този пасаж го няма в ранните гръцки ръкописи, както погледнахме преди малко. В най-старите
папируси на Йоан P66 и P75 и почти всички ръкописи до 8 век, освен 3 кодекса, който видяхме преди малко, Безай 5 век, Сайпрус 9 век, кодекс Cryptoferratensis 9 век. Това са трите основни кодекса, в които ще намерите този пасаж. Ранните ръкописи на латински, сирийски, готски и коптски не съдържат тази история. Ранните християни от Византия и така наречените отци на вярата им нямат коментар върху този пасаж до 11 век. Западните християни като Августин, Ероним, Амвросий, Медиолански, Дидим, Слепец, 4-5 век, долу-горе тогава са живяли тези хора, и други споменават пасажа, но коментират също, че го няма в някои ръкописи. Единственото Евангелие, в което тази история е спомената, е в апокрифното Евангелие на евреите. Или до евреите, или от евреите, от което имаме само няколко ранни отци на вярата, които пишат за него като Ориген, Ероним, Климент Александрийски. За това Евангелие говорим, че пишат за него. Папиас от Хераполис, 2 век, говори за една история с Христос и жена, обвинена в множество грехове в Евангелието на евреите. Някой казва, че това може би е тази история, но просто е жена хваната и обвинена в множество грехове. Не се говори нищо за блудница. Дори да е упоменат в някои от ранни ръкописи, както и по-късно, този пасаж съдържа до себе си астерикс, звездичка, показвайки, че книжниците не са сигурни дали е оригинална история или е била добавена по-късно. Така че дори да го има, те си пишат там и си добавят своите нотки. Някои ръкописи дори казват какво е написал Христос на земята и разбира се, нито един ръкопис не пише едно и също. Тоест не пише какво точно е написал на земята. Пише какво е написал на земята, но всеки един ръкопис, който се опитал да каже какво може би е написал Христос, не си приличат. Има противоречия. Някои ръкописи историята се намира в 5 различни места. В различни места в 7 глава на Евангелието според Марк, на различни места е сложена тази история. По принцип е на края на 7 глава и началото на 8 глава. След 4 Евангелия на края на Йоан, между Евангелието на Лука и Йоан, историята започва след 8.12 или след Лука 21.38. Това е плаваща история и се опитват да я наместят някакси в Библията. Историята и нейният синтаксис, речник и стил на писане не приличат на Йоан. Изглежда, че е добавена по-късно. Марк 16.9.20. От откритите ръкописи имаме общо 5 различни начина на завършване на Евангелието според Марк. Това е интересно. И това са те. Това е първият начин. Но те накратко съобщиха на Петър и на онези, които бяха с него, всичко, което им беше казано. И след това самият Исус изпрати чрез тях от изток до запад святото и нетленно провъзгласяване на вечното спасение. Това е един от завършека. Започвайки от 9 стих, т.е. завършва на 8 стих. И те излязоха и побягнаха от гроба, защото трепет и ужас ги бяха обзели. И на никого нищо не казаха, защото се бояха. Така завършва Евангелието. Няма възкресение, няма изпращане, няма говорене на езици и гонене на демони. Така завършва. Изплашиха се и избягаха. И това е. И имаме ръкописи, които имат пък този край, първият край, или от 9 до 16 стих, без 17 до 20, или тази част е вмъкната между 14 и 15 стих, и те се извиниха, казвайки, този век на беззаконие и неверие е под властта на Сатана, който не позволява истината и силата на Бога да наделеят над нечистите неща на духовете. Затова разкри своята правда сега. Така говориха те на Христос. И Христос им отговори, времената на силата на Сатана са изпълни, но други ужасни неща наближават. И за онези, които са съгрешили, аз бях предаден на смърт, за да се върнат към истината, а да не грешат вече. За да наследят духовната и нетленна слава на правдата, която е на небето. Това е също един от примерите, как се опитват да вмъкват неща, защото историята завършва на никъде. Някак си все едно не е завършена просто. И се опитват да вкарат малко от Лука, от Деяния и така нататък.
и се опитват някак си да направят завършек на историята. Патриарсите до 4-5 век цитират само от 15 до 20 стих и нямат коментари за стиховете от 9 до 14. Дори да цитират от 15 до 20 стих, на мен ми изглежда, че просто цитират нещата, които са описани в Деяния, ако трябва да съм честен, или от другите Евангелия. От това, което четох. Ранните текстове на сирийски, арамейски, грузински, сахитски и коптски ръкописи, гръцки и латински кодекс Бобиенсис, 5 век, завършват на 16.8. Евсевей Кесарийски, 4 век, който пише църковна история. Точните преписи завършват историята според Марк с думите "те се оплашиха", както току-що прочетох, за края, които се намират в почти всички преписи на Марк. Така че хората дори от тогава са виждали няколко ръкописи, виждали са края на определен ръкопис, виждат добавен текст в друг ръкопис и го коментират, не го крият. Иероним Блаженин, 5 век, когато е трябвало да превежда Библията на латински, и той казва, по-дългият текст се среща в почти никакви копия на Евангелието. Почти всички гръцки кодекси нямат този пасаж. Днес експертите по текстова критика заключават, че краят на Марк 16:9-20 не съвпада с остатъка на Евангелието, както с Йоан. Стилистиката, граматиката и лексиката са различни в тези 12 стиха. Откровение. Това са... Добре. Най-ранният ръкопис на Откровение е чете 616 за числото на звяра. Втория ръкопис е кодекс Ефреми Рескриптус от 5 век, който също пише 616 за числото на звяра. Ириней от 2 век говори за два варианта на числото на звяра, 616 и 666. Най-ранните ръкопис на Откровение пише 616. Ириней още от 2 век разполага с ръкопис, който пише 616. И именно този Даниел Уолъс, който ви казах преди малко, той дори се изкушава да напише в следващия си превод 616 за числото на звяра, но това просто ще дигне някакъв бунт, сигурно. Това е единия ръкопис, това е другия ръкопис. Така изглежда 616 на гръцки. Еразъм, ето го и човека, който е направил първо текстовата критика, да събере около, някой казват 6, 7, 8 гръцки ръкописи, византийски текстове, основно от 12 и 15 век. И днес имаме тези текстове. И за около 10 месеца прави този целият труд. Въпреки че преди това естествено е изучавал гръцки, пътувал е наляво надясно из Европа и е търсил ръкописи, от които да събере и да направи свой текст, основен текст, за да има вече яснота какво е казал оригинала. И той е първият, който е решил да направи това нещо. И това е, както виждате, малко след като гръцки текстове са навлезли в Европа поради завладяването на Константинопол. Там е имало сигурно хиляди текстове, които са изнесени в Европа. И така той е разполагал с тези текстове, византийски текстове, и прави своя текстова критика. И мнозина продължават работата му в следващите десетилетия и след 1633 година, ако не се лъжа, това е Елзевир. Да, това е печатар, и който прави издание на Библията, по-точно на Новия Завет, от Теодор Беза, който е критичен текст от 1565 година. И той издава точно това издание, 1633 година, и пише в това издание, в началото, първата страница, така че вие държите текста вече приет от всички, в който няма нищо покварено. Този пасаж, това изказване
става вече като печат за всички вярващи, че имаме вече оригинала. Че няма вече какво да се търси като стари ръкописи, да сравняваме още и вече имаме непокварения текст. Тази идея е нашумяла и се разпространява и днес. Ако кажеш на някой, че Библията има разлики и промени, те са готови да те анатемосат. Но вярвам, че от тук идва тази идея, че текста не е корумпиран, няма промени. И самата идея за текстус ресептус идва точно от тук. Вече приет от всички. Текста приет от всички. Текстус ресептус. От тук идва тази идея. От 1633 година изданието от текст, който е базиран на този Еразъм. Прави няколко издания. 1516 година за 10 месеца прави своето първо издание. Било е с страшно много грешки явно. Така казват поне. И прави няколко издания. 1535 и последното му издание. 1536 Еразъм почива. Стефанус продължава неговата работа и именно този Теодор Беза прави своят текст отново на базата на тези текстове на Еразъм и 1633 година публикуват това и вече имаме текста, в който няма нищо покварено. Не точно. Идват тези двамата. Уесткот и Хорт. Това са британски англикански богослови и учени в Кембридж от 19 век. Те публикуват свой критичен текст. Оттам идва тази идея. Критичен текст. На име Новият завет в оригинален гръцки. Ето така изглежда той. И те се базират точно на на Ватиканския кодекс и на Александрийските текстове. Синайски и Ватикански кодекс. При малко го разгледахме. Онзи, който казва, мошенник, глупак, остави първото оригиналното четиво. Това са тези текстове. Основно на този текст те базират своят критичен текст. Тези два текста. И след 28 години работа текста им бе публикуван през 1881. И тяхната работа става основа за преводи на английски език. И привържениците на Кинг Джеймс поудяват. Дори и днешно време. Казват, че тези не вярват в триединството, всякакви клевети. Но не е така. Доста разгледах за тези двамата. Абсолютно не е така. В своите трудове те ясно казват какво вярват и са изцяло в православната вяра. Но те са първите, които правят, да го кажем, основна система за изграждане на критичен текст. В 58 страници, много добре аргументирано, казват как се анализират текстове и как се прави тази работа. И оттам идва идеята за критичен текст. Критичен текст, както ви казах, просто е няколко текста, се опитваш да възстановиш оригинала. Идват после тези двамата. Тези пък не са от Англия, те са от Германия. И прави точно този превод, това издание, Novum Testamentum Grazie. На това са базирани нашите преводи на Библията. В днешно време. Не на Еразъм, а на този. Несли Яланд, 1915, 1851, 1913, Яланд 1915, продължава неговата работа и 1994 почива. Първото издание на това е 1898 година. Последното 28 издание, на което е базирано някои от ревизираните преводи днес. В момента се изготвя 29-то издание, което се очаква да бъде публикувано 2026 и да очакваме нова ревизия на нашия текст. Ето как изглежда отвътре. Отдолу, това е просто апаратус, го наричат. Тук е гръцкият текст и тук са ръкописите. Както ви казах преди малко, P52, 75, тук ще ги намерите отдолу написани и който иска, който превежда Библия изобщо, може да се възползва от този апаратус и да си преведе Библията, който разбира от гръцки естествено. И използва това основно за протестантски преводи, защото те са протестанти
направено и в Германия. От тук нашите преводачи, билото на Верен или от Библейска лига, вземат от текстовете, които са отдолу на този апаратус и решават кой текст да бъде в Библията. Както ви казах за Верен, примерно в Тимотей, че онзи, който се яви в плът, вие ще имате този, който се яви в плът. В Верен има Бог се яви в плът. Зависи какво решат да има в нашите преводи. Но това не трябва да ни плаши, че има разлика. То е основно за пояснение. А пък за двете истории, в Марк накрая и жената хваната в блудство, също не трябва да ви плаши, защото е в рамките на ортодоксалното. Това е. Въпроси? Аз имам въпрос. Чувал съм, че края на Марк е бил добавен след голямата кръв, след падането на Иерусалим и след когато вече Евангелието тръгва по света и затова те добавят това пророчение, че Господ ги свидетелства на тяхното благовестие. Тези знамения ще просто като едно допълнение, живота продължава, гледайки си работата и добавят този текст. Кой добавя този текст? Няма идея. Не апостолите, нали? Да. Явно не. Мисля си, че след това, но Да. Реално е, защото има странен край, като че ли не е завършен текст. Аз съм чул това като основна причина, за да се опитват да довършат текста. Това е основната причина. Да. Аз искам да попитам така просто информативно. Чули сме Цари, градско издание, Петко Рачов, Славейко, Верен. Така в една хронология, може да ги кажеш. Все пак аз си ми препоръчвала, че Верен е най-добро, ама кое е в сегашния момент. Нали? Не, аз не бих казал, че е най-добро. Не бих казал, че има най-добро. Зависи какво търсиш. Наистина зависи какво търсиш. Аз бих казал, че всеки превод е достатъчно добър, за да разбереш най-важните неща. Аз бих казал, перифразирането не е най-добрият превод. Мисля, че трудното четиво е най-добрият превод. Може би така бих се изразил. Трудното четиво е най-добрият превод. Като си кажеш, каква е тая фраза, а пък перифразирането е, мисля, изгубваш самия текст, защото перифразирането е тълкование на онзи, който се опитва да ти преведе текста. Аз не искам да чета тълкование, искам трудния текст, за да мога аз да си го разтълкувам. Така мисля, че е най-правилно. Особено за Стария Завет. Въпреки, че ще има полезни неща за разбиране на Стария Завет, но за Новия Завет бих искал трудното четене за себе си. Бих искал старото четене. Някой, както ви казах, че в Тимотей Бог се яви в плът, аз бих искал да чета онзи, който се яви в плът, или тайната на благочестието, която се яви в плът. Едно от двете. Не бих искал да чета Бог се яви в плът. Не искам тълкование, не искам пояснение. Искам трудното четиво. Аз да си го тълкувам. Може би това бих казал, че най-доброто. По хронология, трите текста, които даде византийски, александрийски, римски, как са подредени по хронология и на кой се основаваме най-вече ние? По хронология, кои текстове са най-стари? Ами, кое е първо, кое е второ, кое е трето като текстове? Да, за западния и александрийския текст те са на едно ниво. Защото когато тръгва текста, да кажем, от Иерусалим или от Израил и тръгва нагоре и надолу. И когато тръгва нагоре и надолу, веднага хората си правят тълкование на текста, промени на текста, за да бъде разбран правилно от хората, които са в този регион на Римската империя. Така че римският текст, западния и александрийският текст са най-старите. Византийският текст идва след това
след като вече могат да пишат основно на пергамент, вече като е финансирано от империята, може да се каже от император Константин, както ви казах преди малко, че е поръчал 50 книги, 50 копия на Библията и тогава вече решават да правят текстова критика, византийците. И събират от западния и от това и ги слагат в едно византийския текст, за да има пояснение и да не се губи нищо. Както казах преди малко и ви дадах пример с западния текст казва, че хваляйки Бога, другите покланяйки се на Бога, а в византийския текст взема от двата и казва хваляйки и покланяйки се на Бога. Така че византийският текст ясно е, че е по-късен. Той де-факто се явява първата текстова критика на първите Да, реално да. И след това са следващите критики вече във вековете. Да. Във вековете, започвайки от Еразъм. Защото вижда много текстове и не съответстват един с друг и решава да прави текстова критика. Но самият термин текстова критика идва от тези двама, които ви казах преди малко, Уесткот и Хорт. Тези двамата. Те развиват тази текстова критика, критичен текст. Защото византийският текст, който Еразъм е използвал, е бил много късен и те са видели, че има още по-стари текстове и решават да правят нов текст, оригинален, уж оригинален гръцки и тези двамата после правят свой текст, на който е базиран нашите преводи. Ако искате да продължим, знам, че е вече 12:30, хвалението и всичко останало беше сравнително дълго. Ако кажете за друг път, апокрифите. Някой въпрос? Да, кажи. Завърши се думата ревизиране. Да. Днешните преводи според теб имат нужда да се ревизират. Да. И дали става въпрос само за езиково ревизиране или има някакви нови религиозни, да се каже, постановки, които трябва да бъдат включени на база на вярването, които са вече станали традиционно. Не, значи това всичко, що е било традиционно на база вярване, е направено от византийските текстове, според литургията и, както ви казах, за Отче наш, накрая се добавят Твое да бъде царство и така нататък. Това са добавени вече. А сега, в днешно време, имаме нови открития. Заради това правят ревизия. Това последното издание, ако не се лъжа, от 2012 ли беше? Да. Последното 2012 сега правят ново, защото има нови открития. Нови папируси открити. Основно са папируси. Да, ще бъдат вмъкнати в този апаратус. Не, просто ще го вмъкнат тук. И ако някой от нашите преводачи... Значи ние, ако искаме, може да вземем само този текст тук и да си го преведем. Обаче, ако наистина искаш да извършиш своята текстова критика и предпочиташ едно четене от друго, гледаш тук долу и си избираш реално какво искаш да има в нашия текст на български език. На френски може пък друго да има. Как се чувствате? Да, кажи. А означава ли след всичко казано, че всеки от нас може да чете и се вземе Библията по абсолютно свой различен начин, като значение, като тълкуване? Ако си в рамките на ортодоксалното? Кое включва ортодоксално? Като казваш тълкуване, има ли... може би не разбрах точно въпросите. Казваш, абсолютно всеки един от нас може да го вземе и да размишлява. Този текст? Да. Въз основа на това, можем ли в разговор аз и ти да имаме абсолютно различно виждане, мислене, какво е искал да каже Господ? Бих казал, че тук, ако сме хора, които се занимават с текстова критика и искаме да разгледаме най-стария текст, най-стария папирус, който имаме за определен пасаж
и оттам нататък ние да решим какво може би е казал оригинала. Ама това е работа на хора, които са библеисти и историци. Ние не можем да решим от само себе си. Включен ми е въпроса към следния въпрос. Има ли общо това, което обясни като липси или намеси или промени с боговдъхновението на Словото или на Библията? Нямаме ли усещането, че това не е боговдъхновена книга? Значи, като кажем боговдъхновена книга, авторите са били под влиянието на Божия дух, когато са писали. Това го вярваме. Това е боговдъхновено. Примерно, ако някой каже нещо и то е в рамките на ортодоксалното, може да се каже, че е боговдъхновено. Човека е говорил вдъхновение от Бог. Така че, когато те добавят тези пасажи, възможността да са измислени като жената хваната в блудство, възможността да е измислено е голяма. Но за останалият текст ние знаем кои текстове принадлежат на оригинала, когато гледаш най-старият текст. Обаче, как да си формулирам фразата сега? Най-важните точки от християнството, идването на Бог в плът, роден от девица, умрял, възкръснал, възнесен и че ще се върне, тия неща във всичките текстове не си противоречат. Няма никаква разлика. Просто в другите четива, които са се опитвали да пояснят, добавят, там има разлика. А за тия текстове, които е явно, че е било добавено по-късно, за текстове, които ви казах за 1 Йоан 5.7, за Марк 16 накрая и жената хваната в блудство, тези знаем, че са били добавени. Тези ги знаем. Знаем го просто. И това не трябва да ни плаше. Знаем какъв е бил основният текст. Знаем кое може би е било добавено, като Отче прости им, понеже те не знаят какво вършат. И знаем, че не са пипали текста, който е свързан с доктрините, които ние изповядваме и догмите, които ние изповядваме. Това е. Ако ти си сигурен, че не са пипали основният текст, и между другото, ако говорим за канона и хората, които са имали достъп до апостолите, или така смятаме, ще видите как тези текстове можем да ги върнем до първи век и защо само тези 4 текста са датирани от първи век и смятаме, че са написани от апостолите. Но ще ни отнеме поне още половин час. Ако кажете за друг път да остане, кажете. Брат Слави, дигна ръка. Какво означава канон? Ще го обясня следващия път. Ако кажете да почваме, почвам. Не. Само обясня това. Канон. Канон означава, е взето всъщност от една пръчка, чрез която те са измервали в строителството и чрез нея пръчка просто са нивелирали нещата, така да го кажем. И по-късно са го използвали за доктрини и вече по-късно, чак 4 век, дори към края на 4 век го използват за писанията. Но първо е било за строителство, после за т.е. нещото, чрез което измерваш дали нещо е право. И това е канон. Това е думата канон. Просто е било пръчка, чрез която измерваш дали нещо е право, после измерваш дали нещото е право в доктрините, после измерваш дали нещо е право спрямо писанията. Пък апокриф означава скрито просто. Скрито. Аз още едно нещо исках да добавя, защото споря с моята сестра, те там в учителите, нали, като учат и за библейски, и за Библията, че имало някакво скрито Евангелие, че имало... Да, ще ги прочетем, да. Ето ги тук. Това е то.
Тук имаш около 15 на Евангелия. Изкарах от 9 Евангелия цитати, ще ги разгледаме. Добре, Да. защото все пак, той, ако Бог се едно, Бог ще иска ние да сме заблудени, объркани. Аз не вярвам Бог да иска така и той прави така, макар да има там някои различни различия. Най-важното, същественото е едно. Да. Не е опасно за тези скрити Евангелия. Все едно, сега ние сме заблудени, има някакви скрити, дето никой не ги знае. И все едно Бог иска да сме заблудени и нищо да знаем. Аз се повярвам. Той така прави, че да може всички, нали, да имаме достъп до Библията, да, с някакви дреболии, но съществено. Да. Да, аз няколко пъти съм го казвал. Евангелието не е заключено в писанията. Евангелието винаги в началото е било устно предадено нататък. И не може да кажеш само защото ти не четеш, както някои биха казали, или католиците за Стария Завет, или дори някоя книга за Новия Завет. Ако ти не четеш, ти не си спасен. Евангелието не е заключено в писанията. Няма нищо общо Евангелието с писанията. Това трябва да се знае. Така че дори да нямаме определен текст, дори някой текст да е бил добавен или отнет, това не променя Евангелието по никакъв начин. Защо се казват синоптични Евангелия? Ами, това също го обяснявам следващия път, но като говоря за каноните, направо да бях почнал. Ами, синоптични е, защото си приличат. И някой казва, че Матей, Лука вземат от Марк, но всъщност има едно нещо, което се нарича Q-source или Q-източник, от който са черпили всъщност и тримата. И това е просто изказвания на Христос, които са имали, защото Лука казва, понеже мнозина предприеха да напишат за случилото се. Кои са тия мнозина? Матей и Марк? Двама за мнозина. Явно е имал и други неща. Така че, вероятно е имал други текстове, от които са черпели и хора или някой, както ако някой е гледал The Chosen, Матей там постоянно си пише. Докато пътуват, Матей си пише неща и си прави записки. И някой смята, че е било нещо подобно, че някой е имал някакви записки на Христос и тези записки Марк се е възползвал от тях. И после идва Матей и казва, ама чакай малко, къде е рождението на Христос? Дай да го добавим. Ама къде е възкресението? Дай да го добавим. Лука пък идва, ама чакай малко. Еми Мария, еми Йоан Кръстител, дай да го добавим. И малко по малко гледат на основен текст, който са имали за изказване на Христос и малко по малко си добавят свои неща за допълване на този текст. Така са смятали, така смятат, че се е случило. Да, ама какво означава синоптично? Означава ли нещо? Забравих думата синоптик. Кажи синоптик, какво означава, ако знаеш? Не съм търсила думата синоптика, просто наричат се така, защото описват живота, учението, смъртта и възкресението на Исус Христос. Да, писател описва живота. Не. По-скоро, защото са направени да се разглеждат заедно. Да, говорят си един на друг все едно. Разглеждат се заедно. Това казвам, че си приличат. Че се вземат Вземат от един източник, да. Или Матей и Лука вземат от Марк, или и тримата вземат от един източник. Но и трите си приличат, като имат симилярни истории, като в Евангелието на Йоан 90% е различно. Ще едем ли? Просто да говоря. Това е. Други въпроси да говори? За другия. За следващия път. Остава значи за следващата събота. Христо Паде. Да. Следващата събота следва продължение.